Здравейте, прекрасни приятели! Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, Реди Дигратлом. Продавам билки и продукти за здраве и ежедневна употреба на различни компании, а билките са на Sunny и аз сега за Тианде ще ви разкажа за този крем против бръчки, възстановяваш крем за лице против бръчки. Кода му е 10303, 50 грама е опаковката, имам поръчка от една госпожа. И тя непрекъснато си го купува и си го ползва. Така че можете спокойно да ми се обадите на 0889 8930 98, ако искате да си поръчате от него. Този възстановяващ крем против бръчки с плацента, той намалява бръчките и предотвратява и помага за изпира появата на нови. Осигурява наситено подхранване на клетките и възпрепятства загубата на влага. Код 10303 и сега ще ви разкажа подробно, ще прочета какво пише за този крем. Възстановяваш крем за лице против бръчки с плацента, премахва признаците на умора, подсилва регенерацията на кожата, връща нейната енергия и сила, възстановява хидролипидния обмен в клетките, подхранва и защита с полезни компоненти по време на сън, премахва зачервяванията и дискомфорта. Възстановяващия крем против бръчки с плацента има следните ползи. За да имате кожа без бръчки и да предотвратите появата на нови, използвайте възстановяващ крем за лице против бръчки с плацента. Той подобрява метаболизма и бариерните свойства, като възстановява нейната еластичност и жизненост. Виждате какви ползи има от него. А сега това видео ще ви го кача да го гледате и да слушате и да прочетете. Под него ще кача информацията, за която ви говоря в момента. От сайта на Тианде. Възстановяващия крем за лице с плацента идеално действа на кожата през нощта. Ако в младежките си години сте пренебрегвали тази процедура, то след 35 годишна възраст използването на възстановяващия продукт е задължително. Защитава кожата от негативното влияние на околната среда. Хидратира и подхранва кожата на лицето. Повишава имунитета на кожата. Подобрява я. Направете нощта си полезна за кожата. От 23 часа до 4 часа протича активното обновяване на клетките, но само в случай, че човекът по това време спи. В периода на нощното будуване се образува хормонът кортизол, който помага за разрушаване на клетките на кожата. Така, момент сам видя, но ако спите, организмът произвежда друго вещество, хормон на растежа. Виждате колко ползи има и особено когато спите, се подновява и регенерира кожата. Възстановяващия крем засилва регенерацията на кожата, възвръща енергията и силата й. Той прави всичко това, докато си почивате. Той крем е прекрасен. Аз затова го държа да го виждате. Обаче видях, че светлината не пада добре и затова го насочих по-близо. Подходящ е за всеки тип кожа след 35 годишна възраст. Приложение. Нанесете крема
върху почистената кожа на лицето и шията с внимателни кръгови движения, като внимавате с зоната около очите. Разгледайте и други продукти. Мога да ви дам линк към сайта на Тянде, стига да поискате, и може би ще го кача тук, ще видя под видеото. Но телефона най-лесно 0889 89 30 98. Активните съставки в този крем, сега ще ви разкажа кои са активните съставки в този прекрасен крем с плацента. Така. Активни съставки. Екстрактът от плацента е продукт, получен по метода хидролиза, разграждане на... Ето момент, така да го хвана по-добре. Разграждане на плацентната тъкан, който е неповторим природен комплекс. Той съдържа белтъци, аминокиселини. Това показва, че се е прехвърлил един файл. Така. Той съдържа белтъци, аминокиселини, полизахариди, липиди, ензими, ненаситени масни киселини, витамини и микроелементи. Те обновяват клетките, изложени на силно токсични радикали, и подобряват имунитета ни. Също така предпазват кожата от негативните влияния на околната среда. Екстрактът от прополис, който се съдържа в крема, е ценен източник на аминокиселини, растителни смоли, дебилни вещества, етерични масла, восъци, витамините Е, С, ПП и В2. Микроелементи се съдържат вътре: калий, калций, магнезий, мед и цинк и други. Той подхранва кожата и стимулира процесите на регенерация. Жената е била аптекарка и си го купува постоянно този крем. Също следващата съставка, стеариновата киселина, която почиства, има свойството да почиства и възстановява липидната мантия на кожата и увеличава еластичността й. Така, мили приятели, този прекрасен крем може да го поръчате на 0889 89 30 98 и сега съм го качила в електронния магазин dimitrinkaalom777.com. Сега жената ще си го вземе утре или други ден, зависи, може и в събота да си го вземе, не знам. Но въпросът е, че аз исках първо да направя снимки и да говоря за него и тогава да го вземе. Така че на нея, когато е удобно, ще дойде да си го вземе. Така, мили приятели, ви разказах за този прекрасен продукт. Тя тук близо живее, мога да го занеса на место и за това бързах да ви разкажа за него, защото бех купила повече и те се продадоха. Затова сега поръчах този специално за нея. Тоналните кремове също много се търсят, а този възстановяващия и регенериращия противобръчки направо уникален. Много хора ми искат линк, за да им дам да си купят директно от сайта на Тянде, и аз може да кача и линкът, за да може да е по-лесно на всеки. А иначе най-лесно става по телефона. Обаждате ми се, поръчвате и аз ще ви дам линк да си вземете директно от сайта, или пък както прецените вие. Кеви по телефона, кеви направо от линка. В dimitrinkaalom777.com влизате и правите своят избор. Ето го, кремът с плацента.
Така. Тук има ли още нещо да прочита за него? Комплексна грижа с серията с плацента. Я да видим, тук още нещо имаше, което е интересно. Комплексна грижа, ако вземете и целият пакет, цялата серия с кремове, с серуми, с почистващите за лице продукти, наистина ще е много добре. Комплексна грижа с серията с плацента. Какво се има предвид? Под комплексна грижа за кожата специалистите дават много просто обяснение на този въпрос. Комплексната грижа за кожата е всекидневна съвкупност от действия, насочени към почистване, подхранване, хидратиране, защита и други положителни действия върху кожата. Това също е важно да знаете. Козметичните компании помагат да се улеснира избора на потребителите и създават серии от продукти, в които има всички необходими пълноценна комплексна грижа. За пълноценна комплексна грижа към тях се отнасят серията за грижа за кожата с плацента. В нея ще откриете липинг за почистване на кожата, тоник, както ви казах, изравняващ крем, хидратиращ крем с подхранваща основа, възстановяващ крем, околоочен крем против бръчки, тонален крем и всички продукти съдържат в състава си екстракт от плацента. Така че не само този, може да вземете и други. Откъде идва плацентата? Плацентата за произвеждането на продуктите се получава от животни, които не отдавна са родили. В нашия случай от здрави, силни овце. По време на раждането плацентата се отделя от организма на животното по естествен начин и в този момент се я занасят в лабораторията. Освен това, този процес в никакъв случай не убива и не травмира животните. В Европейския съюз действат много строги правила за използване на животни за целите на козметичната промишленост. Забранено е всяко тестване на продукт върху животно, но използването на съставките от животински произход, мляко, плацента се разрешава, ако това не вреди на животното. Как работи плацентната козметика? Това е интересно много и затова ви го чета. Стимулира протеина на младостта. Протеинът, съдържащ се в овчата плацента, по състав е много близък до строителния протеин на човешката кожа, колагена. Естественото произвеждане на колаген в организма значително намалява около 35 годишна възраст, което води до поява на бръчки. Блокира свободните радикали. Свободните радикали са признати за виновни за преждевременното стареене. В кожата най-силно страда колагенът, тъй като радикалните молекули спират свободното движение на колагеновите влакна. В резултат на това те се събират в снопове и губят еластичност и стават твърди. Виждате какви ползи има от плацентата. Намаляват транспептидиалната загуба на влага. Аминокиселините на екстракта от плацента създават върху кожата защитен филм, който спира загубата на влага, без да затруднява клетъчното дишане.
осигуряват истинско подхранване на клетките. Екстрактът от плацента съдържа комплекс от хранителни вещества, сред които аминокиселини, ферменти, минерални вещества и други. Повишава козметичния имунитет на кожата. Кожата е имунокомпетентен орган. Това означава, че тя сама носи отговорност за своя имунитет. Заради това кожата е въоръжена с цяла система от имунни клетки. Клетките на Лангерханс осъществяват контрол. Клетките лимфоцити бомбардират врага, а клетките макрофаги добиват чужди агенти. Много микроби, попадащи върху кожата, загиват до 20-30 минути, когато се ползват тези прекрасни продукти с плацента. Кожата е щит на организма. Тя постоянно трябва да отблъсква атаките на външния свят, но доста често нейната защитна система не е ниво и побеждава агресорът. В резултат на това, появата на дерматит, екземи, акне и други козметични проблеми са налице на много хора, така че за това е необходимо след 35 годишна възраст да се погрижите за своето лице, да бъде без бръчки. Кой трябва да обърне внимание на плацентната козметика? Трябва да се знае, че такъв компонент, който е плацентата, такъв компонент като плацентата е много силен биостимулатор. Това е най-важното, да знаете, че плацента е силен биостимулатор и тя е подходяща за тези, които имат изразени възрастови промени. Еластичността на кожата е намаляла и овалът на лицето е отпуснат и бръчките стават по-дълбоки. Това означава, че след 35 годишна възраст трябва да се използва този прекрасен крем и комплекса от изброените продукти за лице с плацента. Но ако възрастовите промени са забелязани по-рано, то трябва да добавите към своята всекидневна грижа козметика с екстракт от плацента. Тя ще възобнови естествените процеси на клетките и заради това е подходяща за хора с проблемна кожа. Всички продукти които са с плацента, работят ефективно, ако се използват редовно. В най-скоро време ще забележите дългоочакваните промени по кожата. Пробвайте серията с плацента, за да бъде кожата ви основно винаги млада и отново млада. Какво по-добро от това? Значи кремовете са възстановяващ крем за лице против бръчки, този заглаждащ крем при пигментация с плацента, 50 грама са така освежаваща, увлажняваща крем с подхранваща основа с плацента и тоник за лице с плацента, който пък е 100 грама. Така че това е серията за лице и вече за всеки един продукт по-отделно ще говоря
в друго видео. Но за този прекрасен крем ви разказах още в началото и вие може да направите своят избор и да си го поръчате. 0889 89 30 98 видяхте ползите от него. Аз съм едноличен търговец, ето Димитринка Благоева, Диди град Лом, и ви очаквам в мой YouTube канал с радост. Когато се оправи техническия проблем, ще излъчвам отново на живо. Сега записвам чрез телефона и качвам веднага в YouTube канала си видеото, за да може всеки един от вас да гледа и да си прочете отново информацията, за която говорих за този прекрасен крем. И бъдете живи, здрави и благословени, мили приятели. Сега снимка да направя и гледайте рекламите по време на видеята ми, защото те помагат на мен и на мой YouTube канал да се развиваме добре и прекрасно. Благодаря ви, приятели, че следите моите видеа, моите публикации. Благодаря на всеки, който предстои да се абонира за мой YouTube канал, който се е абонирал. Също благодаря и благодаря на всички, които ще гледат и останалите видеа, които не сте успели да ги гледате. Може да ги споделите, харесате и ви пожелавам здраве, щастие, късмет, хубави мисли, мислиш добро, получаваш добро и бъдете живи, здрави и благословени. Ето така, кремчето, казах телефона си. До скоро! Чао!